Какво би направила различно? Не бих се лутала, за да търся точните хора, които да осъществят мечтата на господин Бълъков. Едно нещо искам да ми кажеш, което ние можем да подобрим. Да. Много ти добър, Илян. Обаче... Ние с нетърпение чакаме да открием следващия ви ресторант. Дай Боже и верига. Ти имаш ли такива нагласи? Сега сме в началото на шампионата и ти ме питаш, бихме два мача и ти ме питаш, имаш ли нагласи да печелиш и шампионска лига? Ти на първия въпрос успя да ми отговориш на всички въпроси, които щях да ти задам. То не е лесно тук при нас. Трябва да малко да си креативен. Да, благодаря. Със сигурност има предизвикателства в управлението на една открита кухня. Аз още от самото начало ви казах, че ви предстои така дълъг процес и няма да е лесен. Добре, вие питате, нали, какви са били нашите предизвикателства с вас, а вашите с нас какви бяха? В какво намерихте? Добър ден и добре дошли в третия епизод от подкаст серията на SGI Where Life Take Shape или на български, където живота придобива форма. И искам да представя къде сме днес. Днес сме в ресторанта Каза Бала. Нашите любезни домакини Краси Бълъков, Диди Биянчи, архитект Илиян Ангелов, който работи по този проект от наша страна. И да започнем с първия въпрос към Краси. Ти цял живот така си радвал няколко поколения с това, което правиш професионално, футбол. Цяла България дигна на крака преди години. И отново влизаш в един бранш, който пак ще радваш хората с хубава атмосфера, хубава храна. Как стигна до този избор? Дълго беше решението, да ти кажа честно. Много мисли са минали през главата, но това решение да стана и да влея в този бранш не беше хич лесно, защото знам, че всички ме познават в публично пространство като човек, който се занимава само с спорт. След спорта бях също и треньор, ръководител, което все още ми е в така перспектива. Но този ресторант тук първо ни отне доста време да го обмислим как да бъде, за да може всички наши клиенти да бъдат доволни и когато дойдат да се чувстват комфортно, уютно и в същия момент да получават качествена храна. Благодарение на Диди, нашия управител на ресторанта, се случват техническо и така в организационно се случват нещата много добре. Тя после може да каже как ги е виждала тя нещата. Разбира се, благодарение на вас, това е хубава атмосфера и цялата обстановка, която имаме тук в нашия ресторант, предпоставя за всичко останало. И искам така публично да благодаря на вас като архитекти, че успяхте да ни влезете в нашите мисли, в нашите глави и да реализирате това, което и на нас ни харесва. Така че предизвикателството беше голямо, но пътя, по който извървяхме до ден днешен, си заслужава. Так му щях да те прекъсна, защото ти на първия въпрос успя да ми отговориш на всички въпроси, които щях да ти задам. То не е лесно тук при нас. Трябва да малко да си креативен. Да, благодаря за оценката, която ни даде. Аз смятам, че всеки един проект е така процес на съвместна работа, нали, защото нито ние, нито само вие може да свършите, нали, цялата тая работа. И тук ние с Диди се познаваме от доста време. Тя почти не знаеше, че съм архитект. Благодаря се пак, че ни се доверихте. Диди, към тебе, аз още от самото начало ви казах, че ви предстои така дълъг процес и няма да е лесен. Да. Въпреки, че вие знаете какво искате, знаете да работите този бизнес, ресторантьорския. Твоите впечатления, какво би направила различно? Различно от това, което е различно, не бих се лутала, за да търся точните хора, които да осъществят мечтата на господин Бълъков.
Значи, преди да дойдем при вас, вие сигурно вече знаете, че сме били и при други ваши колеги, Бяхте откровени, за което да, благодаря. които малко или много изобщо не можаха да награбнат, изобщо не можаха да наусетят, изобщо не можаха да разберат даже ние какво искаме, докато при вас нещата се случиха моментално, от пръв поглед, веднага. Имаше усещане, имаше колаборация, много лесно станаха нещата и бих казала, че всичко се получи така, както ние сме го очаквали. Даже и по-добре. И вие много добре познавате вече Илиян, архитект да. Илиян Ангелов. За него му беше така първи самостоятелен проект. Той е много добър архитект, но до сега не беше в пряка комуникация с крайния клиент. Ти как виждаш, нали, случи се да работиш с една от големите имена в съвременната българска история, въобще голям спортист? Това малко или много да един голям товар. Твоите впечатления? Гледна точка. Ами за мен най-важно беше да изградим близки отношения още в самото начало и да изградим доверие, понеже когато се доверяваме едни на други, работим по-лесно и по-плавно. Това ми беше най-важното нещо, което беше в началото на самия процес. При нас се случи доста бързо, имаше химия още от първата среща. Да. Така че съм много благодарен и Тишо, може би тук е момента да го кажа и на теб, че ние много ценим пък твоето качество, че знаеш как, кога и по какъв начин да дадеш път на младите архитекти. Така че благодарим. Благодаря, че ми напомни, че вече не съм млад, но неизбежно. Някакви препоръки към Изключителен нас. професионалист бих добавила. Човек, който толкова добре усеща хората срещу него и просто знае вече той какво ние искаме, как го искаме, какви са нашите изисквания и той да ги осъществи с една ръка, веднага. И без да се замисля и без да задава въпроси, той вече знае какво искаш. Това за мен е такова качество, което много малко хора го владеят. Така че комплименти, Тишо, за състава ти, комплименти за това, което направихте. Благодаря ти. Аз съм очарована от професионализма ви и от това, което направихте. Наистина е нещо уникално. Няма да е типично по-български, ако само суперлатив. Трябва едно нещо искам да ми кажеш, което ние можем да подобрим. Да. Абе, много ти добър, Илиян. Обаче понякога използва някакви хитринки, само и само да стигне до целта, защото аз, особено за входа, 10 пъти му казах, че няма да бъде с плочки. Вече сме извън бюджета, няма как да стане. Иляне, той отива отзаде, край на Диди, тази любов от първ поглед имаха. Почва, цак. После дойде при мене, какво става, как е, ще може ли? Викам, не може или не. И след 3 дена нещата се случиха и вече почваме плочки. Това е професионализъм. Значи, това аз разбирам, нали, това е крайният продукт, трябва да бъде, нали, това, което като качество и като изискване като архитект, нали, държи той, но аз, нали, имам някакви лимити на бюджет, някакви лимити на виждане. Но в крайна сметка съм доволен, че успя да ни убеди, че трябва да го направим така, защото след като стана продукта, вече виждаме, че имал право. Въпреки всичките, нали, трудности, които имахме, сме много доволни от целия проект. И уюта, който създадахме в този ресторант, е нещо, което ние винаги сме търсили от самото начало. Разбира се, че продукта, който излиза от ресторанта, също е много важен, защото ако уюта е добър, а качество на храна не е, късно ще функционира. Значи нашата цел е да държим постоянство в храната и постоянство в самия ют и топлина, в която ни посрещаме нашите клиенти. Аз съм пробвал вашата кухня.
няма изненади, няма забележки, аз знам как се справяте. Желая ви така дълго време да задържите това ниво и те ще се дойдат сами клиентите. Пък по отношение на това, което каза на Илян, ти си се занимавал с спорт, занимавал се с деца. Не искам да ви сравнявам с деца, но нали, едно дете като тръгне, винаги като срещне някакви трудности в спорта, трябва малко да го натиснеш да продължиш, защото много лесно може да се откаже. Надявам се, нали, не сме били така прекалено настоятелни, но някой път наистина се заслужава така да се опиташ да си наложиш мнението, за да направиш по-доброто за Да, той намери правилния начин и подход и стигна до целта си, което е качество, Аз нямам никакви забележки, не мога нищо да кажа. Супер доволна съм от работата на Илян, от вашата работа, от всичко абсолютно, така че няма една забележка, за която да кажа наистина подразни ме, не ми хареса, не трябваше да е така, няма го това. Ние с нетърпение чакаме да открием следващия ви ресторант, дай Боже и верига. Да. Ти имаш ли такива нагласи? По принцип, ние сме все още в началото. Сега сме в началото на шампионата и ти ме питаш, бихме 2 мача и ти ме питаш, имаш ли нагласи да печелиш и шампионска лига? Значи, ние имаме големи нагласи и имаме така перспектива, имаме планове да реализираме поне още 1-2 ресторанта в България. Но първо трябва да развием първия ресторант, да видим нали, как вървят нещата. Детско-юношеската школа, така да се каже. Трябва да, точно така и след това да реализираме и останалите си идеи. Гастрономията, аз знаех и всички ми казваха, че е уникално комплициран бизнес. Сега вече мога да кажа със сигурност, че знам, че е такъв, но когато има желание, както казват германците, има и път. Имаш ли желание, има и път. Трябва да се намери пътя, по който да тръгнем, за да може да си реализираме мечтите и така бъдещите планове. Краси, ти си пътувал много в кариерата си на футболист. Някои от така гурме дестинациите, които ти е правило впечатление, някой любим ресторант? Значи тая идея, която сега реализирахме заедно с Диди, тя не съществува от много години и аз през целия си така житейски път, където и да съм ходил, винаги съм наблюдавал и съм гледал някои неща да си ги копирам, защото ни топлата вода не може да измислим. И сега, например, идеята за сервитьорите, които обслужват клиентите, да бъдат с фанелки с номер 20 и номер 10 на гърба, ми дойде от един ресторант в Португалия, в Лисабон, където бях един традиционен ресторант с уникална кухня. Всички сервитьори бяха с подобни фанелки, само че с годината на раждане отзади. 97, 95 и така нататък. И аз оттам ми дойде идеята да сложа 10 и 20 на гърба на сервитьорите, защото първо е ресторант мой, Каза Бала, и после е нещо нестандартно, което не се е правило в България. Такъв тип ресторант. И затова съм сложил номер 10, номер 20. Това са номерата, които съм играл през целия си футболен живот. Избягах да сложа годините на раждане, защото в България е малко по-други менталитети. Да. Самото име Каза Бала, нали, така прави една препратка към италианската кухня. Имате много средиземноморско, италианско, но аз лично харесвам много италианските вина. Диди, това въпрос към тебе. Какво ще ни кажеш за вашата селекция? Ти винаги я познавам, тъй като голям ценител на италианските вина. Аз съм ценител на италианската храна, италианските вина. Има много добра селекция. Имаме повечето от нещата са не даже Италия. Във Винения лис. За всякакъв вид изисквания, сортове и така нататък, изби от хубава по-хубава, така че...
Знам, Мисля, че ти всяка година правиш един така Да. винен трип, избираш Да. разни вина, избираш разни изби. Да. Можем да Така е. разчитаме на... Разбира се, да. Да. И на хубаво просеко, и на хубави червени вина, бели. Някаква преплетена, така точка на преплитане между твоята кариера на футболист и сегашното ти амплоа на... Ами Астроном? има, защото като професионален спортист всички знаем, че трябва да спазваш някакви правила в хранителния режим. Трябва да съобразяваш с спорта, който правиш. И винаги съм се опитвал да се храня здравословно, макар че по-сладките и по-вкусните неща не са толкова здравословни. Има ги и при нас, разбира се, като на всеки ресторант, но има, например, при нас десерти, които са без захар, които са моя идея, аз мисля да имаме такива десерти, тъй като знам, че захарта е една от бичовете на съвремието. И имаме такава възможност, който иска да по-здравословно да се храни, разбира се, може да си поръча и такъв десерт. А от друга страна, баланса на храните, които предлагаме, искаме също да бъде така правилно направен, да се съчетават, нали, самите храни здравословно. И мисля, че с благодарение на нашия екип в кухнята, който трябва да похвалим, защото Диди е вече дълго време в този бизнес, гастрономията. Тя сама ми каза на мене, че много рядко се е случвало да види толкова бързо, толкова добре сработен екип, който да прави много малко грешки, защото все пак тепърва започваме. И имаме неща, които трябва да подобрим, има неща, които искаме да подобрим. Всяко едно естество и комуникацията е много добра. Така. И продукта, който излиза също, мисля, че е достатъчно добър за в момента. Но за бъдеще държим да качваме нивото, колкото се може по-високо. Може би тук един въпрос и към Диди. Нали, шоу кукинг, отворената кухня, нали, са едни тенденции за прозрачност, искреност в това, което предлагаш и приготвяш. Със сигурност има предизвикателства в управлението на една открита кухня. Така е. Така е, Да всичко споделиш трябва, малко? тъй като е всичко пред очите на самия клиент, нещата вътре стоят по различен начин, отколкото една съвсем затворена кухня. Трябва да всичко на нивото. Първо хигиена са, абсолютната хигиена, която трябва да се поддържа постоянно. Второ продукта, второ абсолютно цялото изпълнение, което в кухнята предстои, то се наблюдава и вярвайте ми, клиентите го наблюдават. Имам предвид, че интересно им е, застават, гледат как им се приготвя храната, така че всичко е съвсем по различен начин. Не мисля, че в кухнята обаче на нашите готвачи това ги притеснява. Напротив, не съм видяла такова нещо. Аз виждам едни усмихнати хора, те се усмихнати, забавляват, спокойни, радват се да добре, работят, да, абсолютно. което... Да. Значи ние сме искали да допълня само, ние сме искали от самото начало да направим ресторант, който не да го вземем някъде, където е имало вече ресторант, а искали сме да направим ресторант, място, където започвате първа да се гради, както тук в хотела Хаяши, където от началото заедно с Пламен Митев, който семейството на него, които ни са добри приятели, успяхме да се договорим по този начин да изградим един ресторант. Те ни дадаха абсолютно пълен планш. Ние да се занимаваме с озавеждане, с нагласа, с всичко вътре в този ресторант. И целта ни беше да направим удобство на всички, които работят в кухнята, да бъде всичко на място, където трябва и да има така, като влезе, защото, знаете, в кухнята е много тежка работа, може би някои не знаят. Тя ако не е направена както трябва,
и има в един момент, когато започва да им тежи на самите готвачи, на хората, които работят в кухнята и губиш качество на работа. Но при нас това, за съжаление, не е, защото всичко е подредено и всичко е направено както трябва. И затова и самата атмосфера вътре, въпреки трудния работен ден, е добра. добра. Много добра. Много добра и Аз сме доволни. имах известни притеснения много искахме кухнята да е отворена. Имах известни притеснения от гледна точка на това, че може би самите миризми могат да влизат в самата зала, да притесняват клиента и така нататък. Но това не е така и съм много доволна от това, че клиента не усеща абсолютно нищо от самата миризма в кухня. Отворената кухня е предизвикателство. Тая причина, че клиента вижда всичко, какво става вътре. Но на мен точно това ми беше идеята също, да може клиентът да вижда, защото ние сме контрол, управителите са контрол, аз като собственик контрол, но най-големият контрол са клиентите. Да. Когато клиентите видят нещо и ти споделят, тогава е най-добре да го коригираш или да знаеш какво става. Така че и друго също за самия мотивиран да бъде един човек е много по-различно, когато го виждаш, когато той работи и когато не го виждаш. Когато не го виждаш, там вече може всичко да си представиш. Може и така, но в отворената кухня не може. Той, което Диди каза, значи аз съм педант на хигиената. Да. Даже тук преди 2-3 дена имах и пак дискусия за дребни неща, но при мен е кухнята като затвори вечерта. Другия ден вечерта трябва така да бъде изчистена и така трябва да бъде подредено, че да си смяташ, че все едно за първи път влизаш в тая кухня да работиш. Значи, там ги натискам много и не им давам да дишат. Малко съм тягостен, ама в края на краищата е много важно. Аз съм така силен поддръжник на идеята, че както правиш едно нещо, така правиш всички други неща. Винаги си бил известен като перфекционист на терена, така че ти пожелавам, не очаквам нещо по-различно, най-вероятно и в новото амплоа ще бъдеш по същия начин. Лена, ти искаш ли да зададеш някой въпрос, ти достатъчно си комуникира с тях? Имахме, като всеки един процес, както и Краси сподели, някои различия в вижданията, но накрая смятам, че се получи един добър продукт. Ти беше най-активен в проектирането, най-навътре. Нещо да кажеш от нашата кухня вече? От нашата кухня към вашата кухня. Наистина решим още ресторанти. Това може би зад камера. Краси, Илиян най-вече, освен ресторанта, входното пространство го решихме като една галерия на твоя професионален път като футболист. Да, значи по принцип идеята беше моя, защото емблемата на ресторанта заедно с съчетанието на музея преди да влезеш в ресторанта, това ми е много фикс идея. А обаче начина по който да изглежда, реализацията и впечатляващо изпълнение, което много хора, които вече ни посещават, виждат, е благодарение на него, защото не е хич лесно да вкараш те елементи в един ресторант. Тук в България надали има такъв ресторант, който да е с вход музей някакъв. Аз точно това исках да кажа. Благодаря ти. Имаш повече опит с камерата от мен. Той е просто... главата му функционира по толкова бърз начин да ти влезе в мислите, идеите и да ги реализира от първия, втория път най-много. И това е най-голямото плюс, което да продължава така, защото в перспектива той е млад и има толкова много пред себе си. Трябва само да внимаваме ние двамата с тебе, защото ако ми зададеш въпроса кой взема последните решения, при всички положения не си ти и не съм аз. Те двамата
все някак си ни заобикалят и все някак си нещо ни влизат от сад. Нали ми остават да си вярвам, че аз взимам последните решения. Аз съм така. Да, не. То е много хубаво, то ще бъде прекрасно, то е направо уникално. Виж как изглежда. Какво да направиш? Ами радвам се, че продукта накрая наистина, това, което каза, и на вас ви харесва, защото в крайна сметка ние като правим нещо, не го правим за себе си, не го правим за нали, вас, нашите клиенти и за вашия бизнес, защото не е един ресторант, не е само. Абсолютно. То е комплексно, нали, храна, сервис, отношение, ти си всеки ден тук, Диде е всеки ден тук. Да. Това е много важно, защото в края на краищата ние градим един авторитет. Например, аз съм градил толкова години благодарение на спорта авторитет в публично пространство, което нали, то не е толкова важно за мен, колкото е важно за продукта, който ти правиш. И по този начин аз благодаря и на Диди, защото аз мислех да бъде малко по-лек ресторанта. В смисъл такъв, той сега не е тежък, но да е по-скромен, по-обран. Но той, което се получи, съм изключително доволен, защото и то благодарение на нея, защото тя много ме натискаше. Ти нали, имаш добър авторитет, добро име, не може да не направим ресторант, който подобава на тебе и на твоето име. Аз все си бях контра малко, защото в края на краищата защото той е с друго мислене, както е в чужбина, примерно Италия, Германия и така нататък. Хората не обръщат внимание толкова на интериора, колкото на самото качество на храната. Докато при нас в България малко нещата стоят по по-различен начин. Първо впечатляват клиентите, ги впечатлява интериора, удобствата, абсолютно всичко. Те оценят всичко. Примерно, нали, осветлението, това всичко. Се възхищават се от абсолютно всичко и след това оценят нали, качеството на храната и тогава вече това е завършената им оценка за един ресторант. С всичките му удобства, има ли паркинг, няма ли паркинг, колко е удобно, приятно ли е, луксозно ли е. Тези неща при нас се гледат под лупа. Докато в чужбина не е така и при него беше наистина малко по-трудно да го убедя, че първото впечатление на човека е интериора, а след това вече идва нали, и храната, обслужването и всичко е второстепенно, но първото впечатление е интериора. В България така. Аз смятам, че в чужбина малко или много е по същия начин, може би е го виждаме под по-различна призма, но нали, в ресторантьорския бизнес, в хоспиталите бизнеса от гледна точка на проектант, най-важното е нали, client experience. А client experience започва от паркинга. Ти паркираш, влизаш, виждаш интериора, сядаш на масата, покривки и всичко. Храната идва най-накрая, нали? И ти постепенно, лека по лека надграждаш. Аз смятам, че тук нали, това надграждане е много добро. Да. Със сигурност на Запад има и ресторанти, които са известни с добрата си кухня и то всичко друго около тях вече се самонавързва. Там в Европа, особено в силно развитите държави, проблема не е само това, че те искат да имат като нас интериор, искат да имат разстояние между масите, искат да имат удобства. Обаче самия стандарт на живот и самия, зависимост от страната, например Германия се плаща 55%, 51 до 55% данък и много други неща, които те задължават да правиш неща, които не ти се искат да правиш, да имаш повече клиенти, за да можеш да си финансираш нали, нещата. И затова започват да събират повече маси близко една от друга. Това при нас също е тема на разговор, но за сега дай Боже и за напред да има, защото ако това влезе, както на Запад влезе в ресторантьорския бизнес, той ще убие всички ресторанти. Просто ние не можем да преживеем. Ако влезат такива данъци, ако подигнат... Аз доколкото тук да е преди, когато беше COVID-а, нали, и организацията на ресторантьорите се беше организирала и смъкнаха
тогава ДДС-то надолу. Това не може да си представите какъв въздух е било за този бизнес. Сега, когато го дигнаха, отново е мор, нали, 20%, но все още в България успяваме да се справим, но в чужбина е ужасно. Чужбина е много по-труден. А ние можем ли да зададем въпрос? Питайте. В какво намерихте трудност с нас и как се е работило изобщо? С тебе работиха много добре, 100%. Те трудности идваха само от мен. Аз не мога да кажа, че сме видели някакви трудности от моя гледна точка. Нали, в началото бяха, освен вас, Пламен и Роси също бяха в екипа, които правихме задания. Може би там да успеем да направим симбиоза от 4 мнения ни отне известен период по-дълъг от време, но нали, не беше нещо невъзможно. И оттам нататък всъщност комуникацията с вас е лесна. Говорихме на един и същи език, търсихме едни и същи неща, имаше ограничения в бюджета, трябваше да се справим по един или друг начин. Те са нормални неща в създаването на едно хубаво нещо. В целия процес не видях нещо, което можеше да преобърне колата или не ти. Ами аз мисля, че казах, че доверието ми беше най-важното нещо. Ние много бързо го изградихме, много бързо изградихме добри отношения и работата след това потръгна. И всичко мина както трябва. Един въпрос, който няма общо с бизнеса, с ресторанта. Знам, че и двамата спортувате, играете голф, остава ли време? Не. Категорично не. Кога играхме с теб последно тенис? Миналата година. Няма да питам какъв беше резултата? По-предния път аз няма да те питам. Ама сега последно време наистина нямаме много време за голф. Сега имаме други приоритети в момента, а пък и времето не позволява още по-добре. Така че да. Сега си гледаме бебето, което е на 2 месеца. Заведението. И и в момента възпитаваме, изобщо надграждаме и ще дойде време и за други неща. Сега приоритет е цялото това нещо, което сме създали. Дините, кортовете на Диана Бат са затъгала, надявам се ще го пуснеш сега малко да се поуправи времето, да избяга един час. Аз се справям с всичко така, че вие спортувайте и заради мене. И за финал, един така затварящ въпрос. Любима част от проекта, да почнем с Илиян. На мен целият проект ми е любим, но най-любима ми е предстоящата част от проекта. Супер. Аз по същия начин, аз не мога да избера едно нещо, защото всяко едно нещо сме го гледали под лупа и не е било любимо, но съм впечатлена от всичко, което направи с двете тоалетни, които в последствие, те не бяха в проекта, но в последствие се оказа, че трябва да бъдат там. И изобщо нямахме никаква идея как да бъдат и Илиян ги направи блестящо, с осветление, с абсолютно всичко, така че мисля, че това за мен е най-впечатляващо. Краси? Скоро едни клиенти, жени, ме срещнаха и тук и викат, много е притеснително, когато имам снимката на Балъков да седи, когато съм в тоалетната. Това беше идея на Илиян. Карикатури, снимки, които са ми направени на мен, да ги сложим в тоалетната. Надявам се клиентите да не са много недоволни. Не, то е малко нестандартно, но има добър отзив. На мене, разбира се, че входа на ресторанта ми е приоритет, защото все пак цялата ми футболна кариера почти е там. Но като цяло, разбира се, самия начин на направене и на изглеждане, на визия е точното и което ми
доставя удоволствие да видя. И за сега всички клиенти са доволни от обстановката. Това е най-важното. Клиента да е доволен. Добри отзиви има, да. Да. Чувстват се много добре, казват като у дома си, много уютно и това е за нас, това беше идеята. Това беше Това търсения беше резултат. абсолютно. Моята любима част от проекта сте вие двамата. И ще се радвам още много пъти да се виждаме, нали, дори извън чисто професионално да сме ви гости и да ни посрещате. Докато не ме изгониш, ако често почна да те бия на тенис, не ти става неприятен. Няма такава опасност. Много благодарим за всичко наистина. SGI номер 1 сте. Продължавайте в същия дух и все по-добри. Екипа е уникален и И нови офис още по. Нови офис на много ми хареса. И сме ви близко. На близко сте, да. Ще идваме за обяд. Имаме потенциал за нови проекти.